господин Тодоров, как ще повлияят пуснатите Тиами на Шимето, контузията на Славчев, всички тези проблеми в средата на терена? Всички случаи негативно ще повлияят. Всеки един е важен момента, но за съжаление с всеки изминал матч намаляваме. Така че във всички случаи ще бъде в негативен план. Канал 3. Господин Тодоров, има ли проблеми с други играчи, които след тези проблеми са чувствали някакво на разположение? Ще ви бъде ли по-лесно да сформирате групата за този матч? Някаква среща с Берон? В момента най-лесно е сформирането на групата, защото е точно 18. Проблем има Здравко Димитров. Вчера имаше проблем. И сигурно се разбрали, че спирник днеска има момче, да учеститиме. И той днеска не беше на тренировка, защото нормално тя да бъде близко до съпругата си. Ще бъде за мача, ако е готов да помогне, ще бъде добре, ако не. Това са проблемите. Но специално за групата ми е най-лесно. И вероятно никой няма да се сърди вече. Националното радио. Господин Тодоров, какво мислите за състава на Славия, който играе в последните сезони и успешно срещу Левски? Как може да им се противопоставите? Ами по отбора на Славия играе и ако се направите така последните матчове, играят по-добре навън, отколкото вкъщи. По-успешно играят. И раздават се български момчета, раздават се до края. И един така тежък матч ни очаква утрешния ден. БНТ. Клемант Кюрпен ще ръководи матча, не всеки ден топ рефрите на Европа и в България. Съдята ще ни е най-малкият проблем за нас. Най-малкият проблем. Надявам се, момчетата последната седмица тренират така с известно настроение. Не, че нещо се променило, кой знае какво около нас, но може би тази победа в Стара Загора така им върна самочувствието до известна степен и се надявам това да го използваме утре. Ами отбора на Славия трябва да се опитаме да ги пресираме, да ним даваме празни пространства, иначе пример от последния матч е доста пресен. Имаха много големи пространства и отбора на Славия можеше да победи с резултат тук на Герена. Това не бива да го допускам в никакъв случай. И той вече Стефанов постоянно така ни атакува, но трябва да кажа, че според мен води една много правилна политика с българи и налагането на млади момчета. Нещо, което може би ще ни се наложи на нас в бъдеще. Дарик Радев. Господин Тодоров, появи се информация официално, че клубът е получил лиценз за европейските клубни турнири. Ако победи Славия, смятате ли, че ще получи почти сигурно и виза за тях? По спорта, по-вече. Ами, да кажа, наистина това е най-малки проблем. Проблем е здравословното състояние на част от хората, как ще сглобава състава и как изобщо ще направим, дали ще има хора на необходимия брой за групата. А колкото до това дали след матча с Славия, ние ако победиме, ще осмислим и тази победа в Стара Загора. Защото ако не победиме, толкова труд положиха в Стара Загора, ще отиде на вятър. Националното радио. Господин Тодоров, след толкова години на стадион Георгия Сбурков, най-вече като треньор, това ли е най-трудният ви период с оглед на изключая финансовите проблеми, които има клуба, най-вече от спортно-техническо естество? Не, не може да се отдели едното от другото. Значи, проблемите са комплексни, както и финансово, така и спортно-технически, но наистина сега е най-трудният период. Вие знаете, имало матча и без вратари сме играли с Данчо Терзиев и пак е било по-лесно, отколкото сега в момента. Канал 3. Казахте преди малко, че на Левски може да му се наложи да разчита на българи, на млади футболисти. Мислите ли, че тези, които са дадени под наем в момента, могат да бъдат полезни на отбора в следващия сезон и могат да се утвърдят на Герена, а не
да последва нов найем, както се случва последните години? А ние нямаме достатъчно хора, виждате какво става, как ще завършим парасото, а да мислим на някой за нов найем и така нататък. Нека да завършим нормално парасото, наистина да завършим нормално парасото. Да не става така, че да няма с кой да играем, а след това вече се мисли какво ще прави. Всичко е свързано с финансирането на клуба. И там вече ще пресече политиката на клуба какво ще правим. Но би трябвало да е помислено много отдавна за това нещо, за да не е това положение днес. Защото, пак връщам се на отбора на Славия, те с българите пак спечелиха една купа. Ние за 10 години сме спечелили нищо и толкова чужденци минаха. И накрая и с толкова заеми и неясно бъдеще. Дарик Радио. Видоров, казахте, дадохте пример от историята, когато сте нямали вратари и сте пуснали полеви играч да пази. Сега поне като че ли от към вратари, макар че Мятович тръгна, не може да се оплачете. Идеята ми е, Михайлов ще може да попадне в групата за този мач. За този мач не, но вероятно за следващия, да. Той има, тя още малко килограми да свали Ники и не знам, аз се очудвам как е възможно ли да се допусне все пак Николай Михайлов е и да за мен е лично обида за треньора да го допусна в това състояние, което беше Ники. Може би и в него има някакво? Да, и за в него има, но как сега сваля килограми? Той до отношение. И до ултиматум, естествено. Други въпроси, колеги?